показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву. Нас червеното знаме родини, но това не означава, че трябва да си останем роднини. Разделяме се на нови и стари модели. Старите лели още се кланят на Сталин и Ленин. Ние сме на всеки километър и се радвай, защото е възможно аз да съм последният ти лекар. Верни сме на делото, модерно да е селото, но ще умрем, надявам се да те мерна на опелото. Родени сме във времето на преход, смущенията във веха, породени са от ехото на цеха. Прогресът е в ръцете ни, живея с утехата. Добре, че и след прехода промените не спреха. Пролетарията на рапа взима нещата в свои ръце. Винерчета, чавдарчета в основата стена. Това, което следва, купува се за ледва, излиза с наредба, албума петилетка. Партийния ред за мен е вечен закон. Рекламирам петилетка в отечествен фронт. Смяната на режими е безконечен купон. Превърнал се е вече в обществен синдром. Другари, стига съм говорил толкова сериозно, да градим на ново. Перестройката е грозно, петилетката е в сила и през 2010. Ебем ти късмета, вече и да пиеш не е офер. Здрав дух, здраво тяло. Въпросът е дали след 5 години ще остана цяло. Не си правим сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. Здрав дух, здраво тяло, но той ще гарантира, че след 5 години ще остана цяло. Не си правим сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. За 1 май трябва да запалим Райхстага. Май това на всичките ви идеали край слага. Най-слаба ми е фразата бъди с колектива. Писна ми 45 години стигат. Разбира се и след като отминаха пристигаме и вдигаме си летвата на пешо на режима. Петилетката е в сила, перфектно адаптираме на всеки партиен член към комитета на СИРА. Радвайте се, защото ако ни няма нас, ще ви дава подаръци безплатно само дядо Мраса. Той липсва след всички компартийни чисти. В наше време от седене всеки втори има глисти. Строги комунисти с наднормено тегло. Имам само един въпрос за тях, Тодоре, защо? Сприха ви чичковци, по митинги сигурни в себе си, викат СДС и тях същото питам ги. За ръчички стой, в редички брой, единиците в годишния войнишки строй. Правата не, но автомата си е лично твой. Затова учи се да боравиш с него отлично бой. Вградени сме във времето с аборти инвитро. Какво ли би казал другаря Георги Димитров? В неговото време трака били бил брутален, логопед, тоталитарен рап, питай ми ако бале. Здрав дух, здраво тяло. Въпросът е дали след 5 години ще остана цяло. Не си правим сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. Здрав дух, здраво тяло, но той ще гарантира, че след 5 години ще остана цяло. Не си правим сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. Идеалите детски не са станали смешни, като например кои разцветки гетски са най-секси. А идеалите съветски останаха в букварите. И хваналите плесен песни в старите касетки. Сметни, Комун, Коминтер, комитет, Комсомол, Комсъвет, Компарт, комплекси, Корнфлекс, кой рил, кой фейк се измерва в петолетки. Вземи и осъзнай в кой век си.